Специализирана болница за рехабилитация Мари е разположена на 150 метра от плажната ивица на Черно море между древния и живописен Несебър и село Равда. Топлокацията на болницата дава възможност на пациентите й да съчетаят лечението и рехабилитацията си с десетките предимства, които предлагат добре изградените в туристическата инфраструктура крайморски селища. Специализирана болница за рехабилитация Мари е построена през 2007 година в естетичен архитектурен дизайн на 5 етажа с асансьор и осигурена достъпна среда за хора с неравностойно положение. В летните месеци може да разчитате на външна градина, артистични шатри и красиво оформен ландшафт. Болницата предоставя на гостите си двойни и тройни стаи. Всички са елегантно обзаведени, а оборудването отговаря на европейските стандарти за висок клас хотел. Самостоятелна стилна баня, телевизор със сателитни програми и климатик. В лоби бара ще имате възможност да прекарате приятни минути на чаша ароматно кафе, натурален сок, атрактивен коктейл или друга напитка. Ресторантът е класически обзаведен. Разположен е на партера с капацитет около 100 места. За приготвянето на ястията и специалитетите е ангажиран всепризнат майстор-готвач. Продуктите, които се ползват в кухнята, са пресни, внимателно подбрани, като се предпочитат екологично чистите. Гордост за специализирана болница Мари е лечебната и рехабилитационна дейност, която се осъществява от лекар-физиотерапевт, лекар-невролог, медицинска сестра, рехабилитатори, калолечител, водолечител и масажисти. Медицинското заведение работи на свободен прием по програмата на НОИ, както и по клинични пътеки номер 244 и номер 241 за заболявания на опорно-двигателен апарат и периферна нервна система. В болницата успешно се съчетава морския климат и плажовете с лечебния ефект от кало и луголечението, физиотерапията, водотерапията, лечебната физкултура и масажът. Лечебната кал се използва за лечение на всички видове заболявания на опорно-двигателния апарат, на периферната нервна система, на гинекологични и андрологични заболявания, на стерилитет и на кожни заболявания. Специализирана болница за рехабилитация Мари е първата в България, която предлага освен процедури с поморийска кал и луга, и паралелни процедури с кал и минерални соли от мъртво море, чийто ефект допълва и усилва цялостния процес на лечение. Компресите с луга имат силно изразен противовъзпалителен и болкоуспокояващ ефект при болки в шията, кръста, коленните и раменни стави, ръцете и други. Физиотерапията се извършва посредством терапия с нискочестотни и средночестотни токове, подходящи за лечение на болки в ставите, заболявания на ушите, отит, синузит, стимулация на увредени мускули, дископатия и дискова херния.
Извършват се и терапии с ултразвук, магнит, ионофореза, електрофореза и други. Болницата разполага с апарат за лимфен дренаж, използван за цялостна детоксикация на организма, отслабване, оформяне на тялото, намаляване на целулита, заглаждане на неравностите по кожата, подобряване на мускулния тонус, метаболизма и кръвообращението. Чрез кинезитерапията може да се включите в груповите занимания или да участвате в индивидуална програма, която специално ще изработят за вас нашите рехабилитатори за лечебна физкултура, аналитична гимнастика и специализирана лечебна гимнастика с механотерапия за лечение на заболявания като коксартроза, дископатия, дискова херния и други. Специализирана болница за рехабилитация Мари предлага лечебен и релаксиращ масаж, чието благотворно действие намалява умората в мускулите, възстановява нормалния тонус и премахва болката в тялото. Използваните натурални продукти и етерични масла възстановяват баланса на тялото, подобряват състоянието на кожата и имат силно изразен тонизиращ и успокоителен ефект. На разположение на гостите са и хидромасажните вани за подводно-струев масаж, извършван от медицинския екип. Ваните имат релаксиращо и ободряващо действие в зависимост от добавените продукти, които могат да бъдат морски соли, водорасли, билкови екстракти, етерични есенции и много други. Лечение, рехабилитация, отговорност, професионализъм, индивидуално отношение, нежна грижа. Специализирана болница за рехабилитация Мари, град Несебър, България.